Като един естет и почитател на салонните прояви съм тук, за да разбера аджеба на финала. Кой ще си струши краченцата от танцуващите звезди? Обичам те. И аз тебе. Ти така ли ще водиш тази вечер? Не, ще ми видиш роклята. Разбира се, ще ми я покажеш ли? Искам да я дигнеш обаче. Дигни я. Само че внимайте, че 15 000 евро тази рокличка. Да. Това е 15 000 евро. А тежичка ли? Толкова много... За мъж като тебе не, но по принцип. Толкова много пари за този чугун. На този лиазон да излезе с толкова килограми желязо. Не. Трябва да съм пълни си блясък, няма как. Как ги измисляте работи? Кой е този стилист? Да го хвана с това нещо, да му го метна в главичката, как го е измислил. И се смее. Аз се смеете, вие се смеете. С този туалет ли ще играш? Много ти отива. Много така. Да. Стил аватар. Малко стил аватар. Кое е по-лесно, да пееш или да танцуваш? За мен е по-лесно категорично да пея, защото съм го правила цял живот. Ама като те гледам и добре танцуваш, нали? Благодаря. По-лесно да пее. Не личи, че е по-лесно. Добър ден! Какво е това? Голо кръгче. Ама много е фатално това. А това какво е? Камбани. Мед. От коя мина сте Тези един циганин мина зад блока и ми ги изряза. Личи си, да. Нали? Личи. А може ли с мен един денс да направим? Дай. И... До кога ще растеш? Тук, откакто влезнахме в това шоу, аз непрекъснато искам да им докажа, че има място за всички, които могат. Да. Да, и аз за това... А мене защо ме изхвърлиха като мога толкова много? Беше ли добър, наистина? Не бях ли? Да, наистина. Бях малко смешен, нали? Може ли с теб един танц? Можем ли, чекай, Какво да не изтанцуваме? Каквото искаш. Какво искаш? Къде е он? Нагоре, надолу, наляво, надясно. Сега ще го фаним. Много се сладък. Такъв дисбаланс усетих, като разбрах за клипа на баща ти. Какво? Защо? Дженифър Лопес и Рики Мартин. Ами аз къде съм? Не, защо ме пропусна той? Нямам ти номера. Ой, ще ме вкараш. Това не е в твоя стил, как може? Аз си променям постоянно стила. Но това е човек, който се развива. Алфредо. Как си? Нагоре, надолу, напред, и назад, и навътре, и навън. Какво? Търсете от ня? Да, търсят, да. Какво е това? Какви са тези шипчета? Да, джинджириби. Много хубава дума. Джинджириби е с едно малки неща. Е близо една към друга, така, като мивка, мравка. А, като мивка. Мивка в мравка. Ела, бате, енчо. Абе, защо всички носите такива селски турбички, бе? Виж сега, когато се участва в едни танци, Много сме настръхнали. като те види настръха в който и да е образ. Боже мой, плама. А това тук, дето малко се издул, това какъв стил е? Това беше Dancing Stars, стил бяха и толкова, сега е толкова. А, значи от време на време нещо помага. Да. С този мустак покори света. Ама аз мисля да ходя и към космоса вече. И към космоса. Ма ние сме космополитни, ние трябва да летим. Нали? Къде е кучето ти? Кучето ми, то изпадна в потрес, когато тренирахме и каза повече на такива неща. Край. Драго ми беше. И на мене.